Здравейте на всички! Аз съм Nixon Place и играем играта Warcraft 3 Reign of Chaos. Ще играем кампания. Играта ми е на руски. Пускаме се от начало, понеже аз играх. Да, пишете в коментарите дали искате и Frozen Throne, понеже я имам нея. Ще играем с този герой. Никому честно искам да играя с този. Нещо става. Глава първа. Да. Играта ми е на руски, не знам защо. И ще... Ние сме трол всъщност. Тези клипчета ще ги пропускам всъщност. Само да ги гледаме. Или ако искате да ги гледаме, нали? Пишете в коментарите. Не съм най-голямото про. Играта е игра просто за забавление. И реших да снимам. Това ни е героя, той е трол. И е първо ниво. Има качества сила. Всяка точка увеличава живота с 25. Всяка точка увеличава регенерацията на живот. Това е на български, нали, атаката. Вид нормална ни атаката. Обсега е 600, скоростта е средна. Имаме малка защита. Имаме 16 сила. И интелект. Те тук сега ще дойдат едни да ме заберат. Сега трябва да вземем той. После трябва да се вземем Астос. Той трябва да пукне. И се надявам да ме чувате добре. Защото микрофона е малко надалеч от мен. Сега тук ще се сбиеме. Бой сега по тоя. Още не съм дигнал магия. Като стана... Като вдигна левел всъщност. Аха, защото вече направих. Дигаме тази магия. И бой по това. И по това. Аз го бутна за мите, докато са на канал. Последния героя някакъв трол. Ала тука бе. Ето ни армията в момента. Това сме ние и това сме някакви войничета. Бой по това, че ще го забраним и ще ни... Какво става? Бой по това спогаш? Да, надявам се да ме чувате добре. Тръгваме насам. Всъщност, очакваме да се бием с едни. И така. И после си трябва да ги бутнем. И така се прави. Така се убиват мърлоки. Мърлоки. Те да го бият, това ще бия. А самичък ще бия и това.
Boa. Boa ideia. Bora, será? Na sam. Nesse negócio, justo. Porque nós demorou aqui. Marlati, acho que é Marlati, não é? Tuk neto da nó. Eto nego tu que znamo em si tu. Аз някъде друга да отиде. Ти запри се тука. Защо ги трепах тези, не го знам. Те са лоши. Трябва да ги бутнем. Бъде. Не трябва да не е тук при пророка. И той то пророк сега. Ще ни... даде това и след като минем този пророк ще видим дали ще ни остане време на пада финик, какво става, бой сега по тоя той е орга някаква огре мерси, че умря. Но, тогда надеемся, да ме чувате добре. Ако искате, може заедно да поиграем лига. Аз ще си напиша отдолу акаунта, нали? Ето го е този пророк. То сега ще го слушаме, не можем да го убием, както виждате. Да, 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 добре, няма да гледаме клипчетата, нямаме никакво време. И ето бихме, това е първата мисия. И да, това мисля да е за този епизод 1. Епизодите ще са на мисии. Ако някой знае как да си направи играта на английски, да пише долу в коментарите. Или да ми пише на лично съобщение, ще му пиша или да си остави скайп, ако направо знае, ще го добавя. И да, значи да кажа малко повече за играта. Blizzard е я правил. Значи това е Warcraft 3. Те са, нали, две игри. Warcraft 3 Frozen Throne и Warcraft 3 тая. Reign of Chaos. Chaos House, как искате да наричате. Та, да, всеки един епизод ще е една мисия. И ще завършват с тази епизода. Победа, загуба или да. И това беше за този епизод. Довиждане и ще се видим на другия.